В този урок ще говорим за филтъра Медейн. Първо ще направя един файл. Доста често ни се случва в Web да трябва да направим крива, която плавно да се движи. Нека да се опитаме да направим с четка. С черно и тази четка, а не тази. И ще тръгна да я рисувам. Например, една вълна. Както виждате, доста грозно става и принципно но все пак ще я направя. Сега с филтър Медейн от тук Noise Медейн можем да заоблим. Виждате как стана. Ще го пусна още веднъж, понеже някои места просто са сега още по-добре. Но понякога се получава проблем тук с антиалайзинга на самата линия. Сега, за да го оправим, ще ви покажа. Копираме цялото изображение с Ctrl-A, Ctrl-C и отиваме в Quick Mask, тук бутона, и даваме Paste. След това натискаме пак на Quick Mask и се махаме. Създавам нов слой и давам Layer Mask Hide Selection, след което ще премахна долния слой да не се вижда. Ще запълня този с черно. Ще сложа един бял фон. В Window Masks, когато го натиснете, ще включите този панел от дясна. И сега, когато натисна тук на маската, мога да натисна този бутон Mask Edge, като зумна. Когато увеличите Smooth, ще подобрите антиалайзинга. Не знам с тази компресия дали точно ще се види. След което ще натисна ОК. Също така може да промените и фидър или да премахнете антиалайзинга. Понякога е доста добре да увеличите фидър и след това да сложите контраст. В случай ще го направя така. Нека да видим какво се получи. Нашата крива. В момента има добър антиалайзинг и може да се използва за Web. Това беше този трик. Надявам се да ви е харесал.